Здравейте хора, аз съм Настър и днес реших да продължа поредицата Earthbound Survival. И целият ми голд от миналия епизод се изпече. И прочетох в Minecraft форума за един много готин айтем, казва се Miner's Dream, който имам ли ябълки, не? Който прочиства целият дърт и стойни, остава само рудите. Water. Да. Дали ще мога да го убия? Бия ми демче. Този poison сорт много ми помага. Ще го убием. Убеден съм, няма как. Умри! Еш. О, не. Ще подпали всичко. Мисля, че Water Dragon може да ми дропне много силно оръжие. Не съм много сигурен, че той го дропваше. Умри! Добре. Какво ни пусна? Iron Home Breaking 3. Item Frame. Риба. Water Dragon Scale. Мисля, че това е нужно за едно много силно оръжие от Earthbound. Добре. Добре оправих къщата. Дори мисля, че я направих малко по-готина. Така повече ми харесва. Не за да оставя така. Добре. Повече няма да се бия с Water Dragon. Че остава Water Dragon скила тук. От миналия епизод в този дънжен на Мантис намерих 36 спаунера на Мантис. Аз знам, че те дропват Uranium и Titanium Nuggets. И те са... мога да ги превърна в Ingots. И мога да използвам ингътите за да си крафтна много силен сет. Така че... момент само. Добре, нека да започваме. Така. Така, ето. Вижте как дропват въпросните Uranium, Titanium. Golden Nuggets, мисля, че имам достатъчно голд. Дропват и диаманти. Тези мантис, около 10 атак демидж. Едва ли ще ми трябват. Сега минаваме на следващия. Ще изям... Опа. Ще изям златния ябълка. Опа. Умри. Не са много силни. Така. Нека да ги изчистим. Добре хора, убих всички 36 мантиса. И вижте какво имам. Да. 2 стака диаманти и Uranium и Titanium ингъти. Плюс малко нагети. Но проблемът е, за да си направя Ultimate сета. Разбрах, че така се казва. Ми трябва Iron, който аз няма в наличност в момента. И това малко забавя процеса към мейкването на сета. Ще се върна с нужния Iron. Добре, здравейте отново. Върнах се с 6 Iron. Друго не можах да намеря. Сега.
Какво първо да си направя? Може би Ultimate Chestplate. Така и така. Вижте колко е красив и какви енчанти има. Така. Бам. И какво друго? Може би панталонките. Не, обратното. Така. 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 Не, може би. Ето така. Не. Че ги крафна следващия епизод. Така. Проблемът е, че за да си крафна Ultimate Bow, който знам, че стреля изключително бързо, ми трябва стринг. Аз нямам никакъв стринг. Може би да си направя Ultimate Sword, предполагам, че се крафтва така, така. Не, така се крафтва лопатата. Ето, Ultimate Sword. Бие 40 атак демидж. И да. Едва ли този Poison Sword, че ми трябва повече. Така. И да. Единственото нещо, което ми остана да правя е да намеря 10 стринг в честа си. Добре. Сега ще беше така, така и така и така. Не, беше обратното. Така. Ето, Ultimate Bow. Power 5, Flame 3, Punch 2, Infinity. Няма да повярвате колко бързо стреля това чудовище. Да. Не искам да го хабя, защото има... Сериозно? Колко трябва да убия? Да. Така. И да, видяхте защо исках да направя този бол, меч и други работи. Сега. Мисля да бия Хемахеда, ако умра, нали, ще умра. Добре. Сега. Добре, имам ночепълка. Добре, значи, така, ще си извадя ночепълката тук. Всъщност, така. И разбира се, ми трябва така. Мисля, че ще мога да го убия. Но ме е страх, защото знам, че той е много силен. И да можем да го убием. Едва ли с този сет ще може дори да го ударим, но имаме гигантски робоспайдър. Така. Да. Изглежда, че този епизод няма да имаме време да го убием. Но следващия епизод ще убием ето това нещо тук. Ако искате тази поредица да продължи, лъкнете видеото и тя ще продължи. И до скоро.